Ти ли си Боби? Слушаш ли ме? Слушал ли си? Покани го да влезе на топло, мамо. Има да влезе вътре. Там е, ела, отзад къде? Леле, какво става? Я да го поканим тук да седне. Кога да се истина? Да. Няма тук и дядо Коледа. Какво има мама в чувала? Какво ще ми изпеш? Я изпее една песничка. Коя песен ще изпееш? Да снима моя мамо ли ще изпееш? Тази я знам. А коя знаеш? Някоя от моите. Само си помисла. Айде изпее някоя твоя песничка. Ами са пилече. Добре, с пилен. Айде пей, дядо, айде. Спокойно, айде изпей. Не се притеснявай. Айде, дядо. Ще изпееш ли песничката? Айде. Защо се притеснявай? Подскажи как се пее. Айде, мамо. Как беше песничката? Айде, дядо, изпее. Как беше песничката? Пилечето, който залезучи, който ме яде. Няма поресте. Точно така, мамо. Браво. Ти затова ли ядеш толкова много? Да. Да си силен? Да. Добре. А я кажи на дядо Мраз, ти слушал ли си? Слушах. Слушал си. И ще слушаш. Да. И няма повече да казваш обидни думички, нали? Не. Обещаваш, я му обещай. Ама, обещавам, кажи, Обещавам. че ще слушам цяла година. Цяла година ще слушам. Браво. Добре. Всички ли ще слушаш? Да. Добре. И друга песен ще изпълниш ли? Ами... Знаеш ли? Да. Айде, изпей още една песничка и да видим, ще има ли подарък. Ако изпееш хубаво, ще има подарък. Иначе не знам. Чакай ми ще помисля. Помисли, нали? За пиленце. Айде, изпей за пиленцата. Пиленцето, който... Пиленцето, другото умряло, другото не умряло. Браво, мам. Браво. Айде сега да видим какви подаръци има за Дядо Бог. Мраз да взе подарък. Ще има и друга работа. Те много деца добиха. Да, трябва да ходи. Тия пригодите деца, боите къщи. Да. Той сега обикаля от къща на къща. И защо му къщи му да Трябва да видим, това ще ли е за Боби? Чакай да проверим. Да не бъркаме подаръците. За Боби е това. И това е за Боби. Леле. Това е за Боби. Браво. Много подаръци за мамо. Ти значи много си Айде слушал. турбичка там при ката ги. А? Я ги слушай сега на точно. Слагай ги и ходи да видиш, май има още нещо. Айде, що са подаръци? Много голяма опция. Това не знам. За Боби ли? Ако е слушал? Слушал ли си? Това е за Боби. Айде. Боби ли дядо Мраз? Какво ще му кажеш на дядо Мраз? Айде сега да ходи ли при другите дечица да им носи подарък? Айде отиди там. Да отива ли в другите деца? Айде. Дай целувка на дядо Колед, дядо Мраз. Айде. Да слушаш. Ще слушаш ли цяла година? Да. Обещаш много, нали? Айде отвари кутийки за си. И аз сега идвай